Здравейте! Сега ще покажем как да си направим биткоин портфейл в Xapo и също така как да закупим биткоини. Уверявам ви, че няма нищо сложно. Просто първия път, докато все още се ориентирате, може да срещнете затруднения. Именно за това и това видео. Сега, в момента, в който отиваме на xapo.com, виждате на вашата екрани адреса www.xapo.com. Натискаме Sign Up или запиши се, създай акаунт. Тук започваме да въвеждаме своите данни. Започваме с имейл адреса. Аз имам регистриран портфейл в Xapo, но бихме могли да пробваме с произволен имейл, до там, докъдето ни пусне системата, за да можем да го покажем. Нека да измислим един произволен имейл. Нека да бъде Милена Плюмба АБФ БГ. Също така иска и 4-цифрен пин код. Моля, обърнете внимание да запишете вашите данни, особено пин кода и паролата, защото те ще са ви необходими всеки път за вход. Не си създавайте допълнителни усложнения, не разчитайте да ги запомните, просто ги напишете. Това, което аз лично препоръчвам е както да ги имате на файл на вашия компютър, така и на хартиен носител, т.е. тефтер, защото всичко се случва, знаете. Нека да сложим един произволен пин код. Аз всъщност го забравих, но той няма да ми трябва така или иначе. Избираме парола. Както знаете, хубаво е да има големи букви, малки букви, също така цифри и някакъв специален символ. Това не е изискване, не е специално изискване от Xapo, но колкото по-сложна е вашата парола, толкова по-добре. Отмятаме не съм робот, отмятаме, че сме съгласни с правилата и условията и натискаме Create Account, т.е. създай акаунт. Продължаваме сега с другите данни, които ни се изискват. Сега, първо име. Аз, разбрахте, слагам произволни данни, така че въобще не обръщайте внимание какво пиша. Така че, ето, фамилията. След това държава. Изискване и държава, която можем да изберем от падащото меню. Нека да поставим България. След това натискаме нататък. Ето тук ни излиза формата за датата ни на раждане. Тук е месеца, нека да бъде декември и без това не са реални данни. 14 година 1985 примерно. И продължаваме Next. Всъщност вече ни благодарят. Готови сме с регистрацията. Това, което трябва да направим в момента и което аз не мога да ви покажа, тъй като дадах произволен имейл, който не съществува. Тук ни изписва веднага да влезнем в нашия имейл, за да го верифицираме. И ни оказва, ако не сме получили този имейл, който е потвърдителния, че могат да ни го изпратят отново чрез този бутон Resend, или пък от тук можем да променим нашия имейл адрес, Change your email адрес, ако случайно ние сме сгрешили първоначално. Без да верифицираме този имейл адрес, ние нищо не можем да направим. Но след като вече влезнем в имейла, кликнем върху линка и го верифицираме, ние вече имаме достъп до нашия портфейл, така че аз предполагам, че вече мога да изляза от тук. Не ни е необходимо, защото просто няма да ползваме този акаунт. Ще ползваме другия акаунт, който аз вече имам. Така че нека да излезем от тук. Влизаме в адреса ето xapo.com и използваме логин. След като си имаме вече
потребителско име и парола. Ние си използваме нашите данни, но в момента, понеже аз правих друг акаунт от същия, и IP адрес ще ми поиска или телефонния номер, или имейла. В случая ще въведа имейла, моя вече реален имейл, и пин кода, който ви казах да запишете и да не забравяте. Сега в момента аз ще получа SMS с код, чрез който мога да вляза в моя акаунт. Вече го получих дори, бързичко става, имайте предвид. Той се състои от 6 цифри. В SMS-а те са разделени с тире, но вие не поставяйте тук тире, защото нямате място, няма да го приеме системата. Ето, задавам кода, натискам Submit и сме готови. В момента ми предлагат да си направя Second Factor аутентикация, идентификация, така че аз ще пропусна тази стъпка. Това, което и аз ви съветвам е и вие да не си я правите, защото се усложняват нещата. Така че не натискайте бутона OK, let's do it. Просто изчакайте да минат тези секунди, които се отброяват тук. Така че имаме още 22-21 секунди да изчакаме. И ще се случат нещата, за да можем да влезем в моя акаунт и да ви покажа там как можете да вземете вашия вече биткоин адрес, където да изпратите биткоини. Ето, съвсем малко остава. Една секунда. Готови сме. Skip and Login. Ето, вече сме в моя портфейл. Така, в момента аз нямам тук много средства, тъй като не го ползвам. Реално аз използвам един друг портфейл, но там верификацията е доста по-сложна и затова не го препоръчвам. Xapo е доста добър портфейл, така че идваме в моя акаунт, виждате какво ни изписва. След това, това ми е наличния баланс, имам някакви 39 цента, които са останали. Моите портфейли, ето идваме тук, личен портфейл в биткоини. Ето тук, като дойдем на портфела, вече виждаме нашите транзакции, какво сме получили с плюс, какво сме изпратили с минус. И тук Personal Wallet, под Personal Wallet е нашия биткоин адрес. Всъщност, ето го нашия биткоин адрес. Можете да ползвате QR кода, но аз лично копирам този адрес. Ето, това е моя биткоин адрес. Имайте предвид, че с всяка транзакция този биткоин адрес се променя заради мерки за сигурност, но всеки един ваш адрес, който е генериран от системата, е валиден. Дори и на дадено място вие да сте дали по-стар адрес, който вече не ви излиза тук, той също е валиден и вие ще получите вашите пари, не се притеснявайте. Така че уверете се, че внимателно сте копирали всичко. Това, което аз правя, сравнявам първите символи и последните символи, защото няма как по средата нещо да не съм хванала. Значи започваме с 3D и завършваме на FY с голяма буква. Лично аз препоръчвам да се копира, не да се преписва в никакъв случай, защото много е дълъг и винаги може да стане грешка. Биткоин адресът трябва да е абсолютно точен, за да получите вашите пари. За новите потребители, които сега създават своите портфейли, този адрес няма да е генериран веднага. Всъщност мисля, че ще поиска да верифицирате вашия телефонен номер, преди да можете да го видите, така че следвайте стъпките, няма как да ви го покажа това. Но всъщност след като верифицирате вашия телефонен номер, мисля, че получавате код на него, ще видите вече вашия биткоин адрес. Ето, както ви показах, той е тук, Personal Wallet, тук се вижда вашия биткоин адрес. Сега, как да се здобием с биткоини? Следващата стъпка, вече имаме нашия биткоин адрес, който сме го взели. Нека сега да отидем към следващия сайт, който ни е необходим, и той е CryptoBG.
ще купим биткоини от CryptoBG. Мисля, че за всеки това е най-удобният начин в България. Биткоин е доста скъп в момента. Виждате, това са курсовете на CryptoBG. Всъщност курс купува е 2177 лева, курс продава 2267 лева. Сега, в момента искаме да купим биткоин. Естествено, тук можем и да продадем биткоин, така че същата е процедурата, но показвам купуването. Купете биткоин, идваме, показваме колко биткоина искаме да закупим. Лично аз препоръчвам, когато са ви необходими за даден проект, за дадена инвестиция, служете малко повече, защото може и курсът да мръдне, може и да са ви необходими някакви дребни такси, да не се окаже така, че с малко да не ви достигнат, но за по-лесно дайте сумата в лева, не в биткоини. Ако не знаете точно колко биткоини ви трябват, тук системата сама ще ги числи. Нека да дадем 20 лева, да кажем 20 лева. Така е добре. Ето, пресмятани колко е това в биткоини. И си даваме всъщност защо не ми е активен бутона продължи. Може би има някакъв минимум. Не мога да разбера. Да, когато дадах 30 лева, всъщност нека да пробваме. Аз също не знае кога е минимума. 25 ми дава. Нека да видим защо 20 не ми дава. Не, 20 не ми дава. Значи самия сайт има минимум за закупуване. Нека да пробваме с 25 лева, което е 0,01 в биткоин. Може би минимума за закупуване е 0,01 биткоин, което се равнява, ако биткоина беше $1000, то се равнява на $10. Сега е малко повече, виждате, защото биткоина доста скочи. И натискаме продължи. Сега питат ни по какъв начин ние желаем да закупим тези биткоини. Аз лично препоръчвам на каса на EasyPay. Виждате, таксата за тази транзакция е 30 стотинки. Давам каса на EasyPay. И тук вече ни искат биткоин адреса за получаване. Тук въвеждаме нашия биткоин адрес, който сме генерирали в XAPO, т.е. в портфейла. Ето, той ми е копиран, аз само го поставям. Ето, давам си биткоин адреса и вече искат имейл за връзка с нас. След това няма да попълвам моя имейл, защото аз не желая там в момента да ми отиват биткоините. Аз имам клиентски номер в XAPO, който ползвам с другия си портфейл. Но след като попълним имейла, даваме продължи и просто попълваме данните, които са ни необходими. Мисля, че повече дори за купуването повече данни не изисква. На имейла получаваме потвърждение с нашия клиентски номер в CryptoBG и всичко, което ни е необходимо. След това отиваме, имаме указания да отидем на каса на EasyPay, получаваме имейл с конкретни указания, отиваме на каса на EasyPay, въвеждаме необходимата сума там, вкарваме необходимата сума в лева и казваме, нали, за закупуване на биткоин от CryptoBG, там са ви написани конкретно указанията, какво да кажете на касата на EasyPay. И след около час, може и по-бързичко да стане, но ориентировачно около час, вие можете вече да видите вашите биткоини тук във вашия портфейл. Те ще бъдат налични, ето тук във вашия портфейл. Транзакцията първоначално стои pending, преди да е одобрена, след това става complete. В момента, в който е complete, завършена транзакцията, вие вече можете да разполагате с вашите биткоини и да вършите операции с тях. За да изпратим биткоини, виждате как става, натискаме бутона Send. Сега, питат ни за биткоин адреса, където ще ги изпращаме. Виждаме, копираме адреса от платформата. Много е важно, както ви казах и преди малко, да копирате абсолютно точно, без никакво разминаване, защото в противен случай вие можете да загубите своите биткоини. Копирате адреса от платформата, където трябва да ги вкарате. И също така сумата, съветвам ви, обръщам специално внимание на това, трябва да бъде абсолютно точна. Точно колкото са ви поискали от сайта, от проекта, от платформата, точно толкова. Копирайте сумата и я въведете тук. Защото ако вие дадете друга сума, по-малка или по-голяма,
просто има опасност в сайта тя да не се получи, да има разминаване и да загубите вашите средства. Така че не преписвайте, копирайте абсолютно точно това, което са ви поискали. След това натискаме бутона Send, ще ви поискат паролата. За всяко изпращане на биткоини ви искат паролата. Точно за това в началото ви казах да я запишете и да не я забравяте. И това е цялата процедура. След известно време, максимум след час, защото се изискват потвърждения в блокчейна, максимум до час, биткоините ще бъдат налични там, където сте ги изпратили. Желая ви успех! Чудесно е да се работи с биткоина. Биткоин е много лесно разплащателно средство с много ниски такси. Също така, ако вие имате сума в биткоин, при увеличаване на курса, парите ви стават повече, така че чудесно и инвестиционно средство. Желая ви успех! Това беше всичко за сега от мен. Следващия път ще покажем и други неща, например как да продадете биткоини и как да получите вашите пари в лева съвсем бързо. Това е много добра опция. Желая ви успех!